Добро утро, Камбоджа! Отиваме към езерото Тонле Сап днес и най-вероятно ще се повозим на лодка. Аз поне се повозя, вие ще гледате. И ето къде пристигнахме. Някога заради скъдната растителност и червената пръст на моменти имам чувство, че съм в Африка. Езерото е пресъхнало днес. Има по-малко вода, отколкото по принцип. По принцип водата е доста по-нагоре. So this is our boat. It's called HLC. What does it mean? We can try some snakes and crickets and stuff? Yeah, in there. Okay. Spider, you know spider. Yeah, we can try all that, right? Yeah. It's like a cricket and I can eat this. Yeah. Okay, okay. Maybe in the afternoon when I get hungrier I can. I just had a coffee, so it's fine. Интересно как на всички тези лодки винтовете са им изнесени доста далече от корпуса и Лъки казва, че за повече мощност толкова много лодки, просто огромно количество и няма никакви туристи. Аз им чуш, че съм единственият турист днес. Вече набираме скорост, наистина огромно количество лодки. Ние вече 5 минути се движим покрай лодки или 10, не знам. Окей, това са вече 10 минути със сигурност рибарски лодки, туристически лодки и никога не съм виждал толкова лодки през живота си, аз съм от Созопол. Мога да ви кажа, че няма толкова лодки в Созопол, Приморско, Царево, Ахтопол и Несебър взети заедно, колкото тук само в Тонле Сап. И какви красиви лодки, колкото са хубави цветовете им, окраската им, просто някакъв примитивен тип дизайн, който е изключително естетичен. Много е красиво. Много са яки. Автентични са. Истински са. Вау, само погледнете тези къщи. Хората живеят тук и те си ходят по тези мостове и си носят вода. И това си има ежедневния живот. Те живеят на това място. Вау. В смисъл, изглежда мрачно, мръсно, но не знам, има нещо хубаво в цветите. Има някакъв речен човек пред нас. Когато езерото е пълноводно, водата се качва до средата на тези кокили. Звуците, които се чуват, са от някаква хмерска сватба. И това е училището. В този храм са изобразени моменти от живота и смъртта на Буда. Понеже аз не знаех как е умрял, питах Лъки. Буда е умрял, като бил отровен от един от тези гиганти, който му е дал някаква лоша храна и всъщност той се е разболял и така е умрял. Човек трябва да внимава с тези неща. Ето ги младежите, които се женят. Това е мястото, където се женят. Една палатка, която е шатра, която е опъната в средата на пътя към селото. Not on time? Oh, later it's gonna be the actual one. And is this a school? Yeah. Тези неща служат за захващане на скариди. И по принцип цялото село се изхранва с лов на скариди, риболов. Направо на земята лежат цели покривки, покрити. Направо на земята
Лежат цели парчета плат, които са покрити с сушащи се скарини. Are they boiled or are they just dried? But yes, for cooking first. First they cook them and then they dry them? This one is freaky. But I'm a freak. I'm a weirdo. Вкусна скарина. Целият този път, всичко това, до средата на къщите се наводнява, когато има много вода. И тук по този централния път могат да се движат лодки. И понеже много исках да видя една от тези къщи отвътре, оставихме някакви пари на една жена и я помолих да ни покаже. И тя сега ще ни разведе из къщата. Окей, ето едно от тези къщи на кокили. Както предполагате, дъските се местят под краката ни. Вау! Това е мястото, където хората спят. Хай, местаме ти. Гардероба. Още една спалня за децата, сигурно. Също самата къща представлява само едно помещение, което е разделено с такива прегради. Като в общи линии просто от плат. Част от дъските се усещат супер нестабилно и се отгъват под краката ти. Не виждам туалет на някъде или нещо такова. Чудя се, да, сигурно трябва да чуя се как пазят бебетата, просто да не се изтъркуват от тази дупка. Сигурно, не знам, трябва постоянно някой да го гледа и въпреки това ми се струва доста опасно. Снимките на семейството. It's really beautiful. Thank you for showing me. It's really beautiful. Не си телевизорът е посудата. Sick children. Ah, they are sick? Sick children, yeah. I hope they get better soon. 4 girls and 2 boys. 6 children. 6 children. Oh, okay. 6 children. Wow, 6 children. Yeah. Oh, well done. And they find the fishing and swim. They fish. Or get money for eating every day. Yeah. Okay. Well, thank you very much for showing me your house. You're very kind. Ето и една строяща се къща. Така изглежда конструкцията. Понеже често водата стига до тук и всъщност дървото понякога изгнива, те сменят стълбовете, които поддържат къщата, като ги сменят стълб по стълб. Горе-долу на 2-3 години се сменят стълбовете. Ето примерно това как е прогнило може да се види. Окей, значи това е 1:1 с Ропотамо. Не виждам никаква разлика. Когато казаха езеро, си представях нещо, на което му се вижда от срещния бряг. Упси. Свърши ни бензина. Май ще трябва да гребем наобратно. Аз имам някаква история с лодки, които не искат да запалят. Случва ми сравнително често. Ето как изглежда повърхността на водата. Някакви зелени ивици. Много странно, може би някакъв планктон. Okay. Hello, nice to meet you. Thanks. Окей, това трябва да е и ферма за крокодили. О, shit. Вау. Това е нещо като чирус от крокодил, според мен. Свещен крокодил. Това е карта на Камбоджа. Това е Пном Пен, столицата. Сианоквил е тук. А тук горе е Сием Реп. Тук са всичките храмове и всъщност това е Тоне Сап Лейк. Това трябва да е около 50 км дължина някъде. Вижте колко голямо е това езеро. От срещния бряг изобщо не се вижда. Ето как се стартира лодка. Увива се въжето и се дърпа рязко.
Само да ми дадат някой лев. Okay, I'll start it. Okay, good. Dum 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 dum. Още един речен камбоджанец. И в реката живеят много речни камбоджанци. От океана отиват нагоре по течението на реката към езерото, за да хвърлят там хайвера си и след това се връщат обратно в океана. По принцип, едва ли по този начин трябва да изглежда речния път, запречен с лодка. Окей, спасихме положението. Всичко е точно. Летящия камбоджанец не можа да ни спре. Лодката Фантом. Slow, not high. Where's the clutch? You can? Yeah? Okay, maybe I just might.